Знаете ли, че с времето тялото ни произвежда все по-малко колаген, а това е причината за болките в ставите, сковаността и намалената подвижност. Ако търсите естествено решение, останете с мен, ще ви разкажа повече. Колагенът е основен компонент на крущялите, сухожилията и ставите. Напредването на възрастта нивата на колаген в тялото намалява, което води до болки и възпаления. Нашия продукт с висококачествен колаген е създаден за да помогне при тези проблеми. Освен колагена съдържа и витамини и минерали, които подпомагат неговото усвояване и усилват ефекта му с редовна употреба. Ще забележите по-малко болка, по-добра подвижност и по-здрави стави. Ако това видео ви беше полезно, абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката, за да не пропускате нови съвети за здравето и натуралните продукти. Ще се радвам да чуя вашите въпроси и коментари. Пишете ми както ви интересува.